без да натискам спирачката, дърпам ръчката, държа на копче с ръчна, защото само тогава, като дърпаш, не светват стоповете. Знаеш какво правя? Карам с 200 гасе фаровете за по 20 секунди. Правя ги луди, разбираш, те се обръщат през таван. Затова ти казвам, че истинският Джейсън Стейтъм няма да се паш. Аз съм най-добре. Никога не съм фащан с кола. Бягал съм дори с жгула комби. Пак ги направих леки, разбираш, ще ви дърпам ръчната Underground, Вин Дизел, Дуейн Джонсън с халата. Няма бе. Идвайте наобратно. Ще обръщам аз 3 пъти, да мълчиш, чутил. Ако стане нещо оправи. Ето го е, аз съм забрал. Минахте успешно рентгеновата проверка. Рентген право. Рентген на мозъка ми прави. А нямам какви повече школа на рентген. Що съм на срещното е? Не, то сме отблъска! Владко, къде е? Той обърка границата, Владко. Той водна зона. Представям си, някой да тръгне с коя да обърка границата на срещното. Ама аз така направих и не се бавам, аз грато съм. Пак ще бъде проверки, бе. Пак 70. Да влизам ли с 110? Абе, няма гледай какво става тук. Оп, засечка Бургас. Аре аз го засекам да ме каза. Жана! Совета панар! 4 тона съм. Той това Влада, брат, е майте слона, като някой мец. Давай генг. Тя ще навръся на вода в задница. Боб, става фалтка, жал, внимай. Абе, я ринджер, нрай! Какво правите? Вода, давай дясна лентата, пана! Падна ми скоро село, стойте. Жоро, не ме засичи, защото съм клекнал на земята, в момента не барам глава. То се ври с мене, карай! The next day. Ти не ще я запали. Абе, як е то стируя? Ай, локвам 90 и не мърда. Аз с 50 тук сега докато наберем. Жоро. Оп. Находи ли дясна ли? Висото педал с центровър, кара това по пене, бе, брат. Абе. Чакай. Радио Вероника. Какво правиш, бе? Майко, то са арабски дрим. О, добре ли се плати тема, бе? Не! Мали! Чакай. Чакайте ме тук само да се изсилям направо надолу. Не! Втора пусни. Втора. И дай назаде. Еш къде бяш. Гледам. То намаляш толкова се. Уни! После... Арабския дрим. Маля, ти трябваш да го сням. Арабския дрим. 7. Бебитка е колко ти скаш, Яуре? Яуре, наркоман! Айде, Яуре! Ти да хнигя, брат. Мале, той е Жоро, мале! Пакют, ти ли си? Колко се маре точно настига? Газ, не точно настига. Аз съм с 80 литър. Бобе, бе! Айде, карай си в линията, бе. Виж го, педал. Арабския дрифт я овладял. Ой, не викай, бе, тапанар, отворил съм ме!
Яворе, аз те настигам, нали знаеш? Ами аз съм по-тежък товар от тебе. Трябва да ми кажа, че аз съм... Вода, гледай ми стрима. Не. Ай, какво? Да. Я погледни. Оп, Добре. оп. Оп. Да го дигам. Мога да направя лоурайдър. Ви къде сте, бе, брат? Направо, ама видиш ли минаваш дясно от паркинга, чуеш ма? Не. Да, знаеш. Ай, по-добре поминайте, бе, брат. Ще минавам, аз бягай с 125 съм се изсилил, ще минавам. Знаеш как да караш, няма проблем. На мен ли говорим да ги знам? Естествено. Значи, сега ще ви кажа как се кара у нас. У нас лично други два човека лав. Взех си го без проблеми, няма насреща, няма глупости в моята лентичка. Сега как се караш, когато искаш. Много желаеш. Айде, Яворе. Майко, Явор за малко. Сега нече нещо просто. Давай, Трябваше да не оставам спирай. в тенята просто да. Ето, що ми скачи уроци. Давай, не спирай, Явре. Добре, че аз намалим. Аре, писам на срещата. Няма снап компания. И аз виждам. Не, малко ще се преведа. Гледай сега по завоите на срещата. Това да я чакай. Да, запрядай. Аз ще караме тук вдясно. Тай. Бърза чакай. 120, спирачка, аз ще се обърна. Няма спирачка. Жорът за тебе са, внимай, че тук има една алфа. Яворе, я карай дясно. Абе, минавам се от Долу моята сте лента. бос. Жорът, Явор, добри лен. Жорът! Не, ей. Като внимаваме да не се обърнем. Не трябва да цункаш за устата. Моето момиче било съм от мен. Айде, паркира. Моето момиче било съм от мен.